Здравейте, аз съм Ваня. Вие гледате рубриката Market Video, посветена на видеомаркетинга. Да, клипчета в интернет има много, но защо ви е на вас да имате такова? Всъщност няма по-лесен начин да достигнете до голям брой хора, които за няколко минути да разберат подробности за вашия бизнес, за услугите, които предлагате и за вашите уникални продукти. Видеото може да е не само реклама в общия смисъл на думата, а начин да представите себе си така, че да заинтригувате хората, да им покажете интересни неща, дори да ги научите на нещо ново или просто нещо забавно. Истината е, че мястото за вашия бизнес е YouTube, защото това е най-лесният начин да бъдете намерени в Google. След придобиването на YouTube от търсачката, именно линковете от сайта за видеосподеляне се показват с приоритет при задаване на търсена дума или фраза. Още повече, че от март 2014 година вече и в България можем да се възползваме от интерактивната YouTube реклама, а именно кратки рекламни клипове и банери, които да бъдат показвани преди, по време или след избраното от потребителя видео. Като вашите реклами достигат само до българските потребители. Повече за тази услуга гледайте в следващия брой на Market Video. Вие гледате поредицата Market Video с подкрепата на Авторът.com. Разбира се, видеото ни дава много повече възможности от просто реклама. Можете да привлечете хората към вашата марка с оригинална идея или нещо забавно, което те да си споделят и препращат, или така наречените viral видеа. Да, може част от тях наистина да са станали популярни случайно, но не и всички. Като започнем от Harlem Shake до тази реклама на Pepsi, която всъщност представлява една доста забавна скрита камера. Линк към цялото видео можете да намерите отдолу. Такива неща може да правим и в България, нали така? И то с много по-малък бюджет от този на една телевизионна реклама, като достигаме до таргетираната аудитория много по-лесно. Абонирайте се за нашия канал, за да видите още за видеомаркетинга в нашата поредица. Повече за работата ни може да видите в линковете долу. До скоро!